Здравейте хора, днеска отварям. Днеска изобщо сутринта не съм чувала. Добре, сега ще играме една игра. О, доста подаръци ще имам. Тук, о, даже два такива. Колко играчи имам, бе? Добре. Кои са и тези си такива играчи? О, добре, най-накрая. Футболиста, който го чакам да отваря всички коинчове. Аз вече станах 102 овераут. Ако виждате, ето ми го отваря моят отбор. Сложа Берба. Не, слага си го, махам си го, защото не става 102 овераута. Добре. Омага. Не искам си продавам и този отбор. Може да ги продам тия, но я чао играч. Те съм махат от отборът ми. Само той не мога да продам. За съжаление. Някакви известия ми излизат. Ето тук е подарък. И след малко мога да го отворя този подарък, само и да гледам рекламата. О, аз тази края имам. Обаче трябва да чакаме 30 секунди. Found a coin? Scan it with Coin ID. Our AI app reveals its Добре бе, разбрах, че има мачове. Добре бе, стига бе. Turn everyday finds into exciting treasures. Quick, easy and fun. Discover what your coins are really worth. Get Coin ID and start your treasure hunt today. Аре, свършва рекламата до тук. И отваряме си 60-те коинса. Взимаме си ги, сега отиваме тук. Това е какво е? О, Джон Стоунс. Още ли имам подаръци? Опа, аз това да време да го отворя. Ето. Отворя всичко, отворя тук. О, имам нещо стар пасък. О, много яки неща. Сега се слагам си, отивам се слагам веднага. О, сега отивам се слагам. Покерум. Сега тук. Имам вече нова иконка. Player Extra Change. О, имам нови играчи. 120. 350 такива. О, за съжаление не мога да си взема. Тук трябва само... да. Време сега си чуваме в Extra Time. Да видим какви неща ни се падат в Extra Time. Сега ги видим тези неща, какви са. Добре, искам само да ги махна и после да ги няма. Добре, махнах ги, няма ги, тук нямам звук. За съжаление нямам звук. Добре. О, добре, отварям го. Отварям, да видим какво ще не са падни. О, имам една легенда. Взимам си го. О, за 25 такива. Не. Не си го взимам. Добре, все пак го отварям. Две такива ще отворя. О, 15 такива. Нищо, че не си ги взех, мога пак да ги взема.
Не мога. Добре, сега отивам тук. Отварям. Къде сте отивам? Добре, отивам. Пак в Extra Change. Този път да имаме някакви хубави неща. Дори които мога вече да се взема. За съжаление не мога да си взема някакви такива неща. Но то те имат много яки неща, за съжаление, защото не избрах някакъв играч да го продам и да има повече парички. И повече мани да имам. Поне някакви играчи мога да продам. Аз имам доста... 207 играча имам. Обаче не мога да си ги продам. Няма ги продам, май ще си продам само легендите. Да имам повече парички и да си купувам някакви играчи. Добре, един е готов. Опа, и другия, Бербата. Бербата е готов. Сега да видим колко яки играчи има тук. Добре, нека видим в Сора какво има. Разбира се, че това е безплатно, трябва да го взема. Колко максимум играч му? Колко максимум такива мога да взема? Ако има 25 за 25 000, че има, мога да си взимам. Ще си взема един такъв само. Добре. Малко времето тече. Сега да видим дали ще има някаква грешка или не, и това е вярно. Грешка има. Някаква грешка, само си махна. За съжаление не мога да си купя това. Сега ще отварям безплатния играч. Тук винаги слаби ми се падат. Окей. Нека видим какви такива играчи имат. Хубав стават. Зависи ли се от тях или не? Имам се някакви добри играчи. Кателя. Тук всяки неща не мога да си ги взема, аз нямам пари. Мога да си взема няколко път с Icon. Мисля, ще и такива. То ми е интересно как такива се получават. Добре, нека видим какви неща други има в стора. Points and Games. Няма да си купа най-скъпите неща. Може да си взема и трите, ама не става. Няма да си ги взимам. Мога ли това да си го взема за тези 99? Само да видим дали падат парите. Само едно нещо ще си купа и това не може. Това не може да си го купа. Защо е така? Защо? Добре, това са проваля, си ги взема. Нищо интересно нямаме. Тук само Team of Season. Няма и такива неща. Лига 1, Дизира 2, трябва да си избера едно от трите.
Аз ще избера примерно Desire Duet да взема или това. По-хубаво ще взема ето това, само и да, ако ми се падне някакъв тъп играч, направо ще обясня. Верно, аз нямам такива, но тук много се получават и за това. Кима да снимам. Защо ще ми е тук финала? Аз съм щала да играя. Ето тези два отбора са победили. Още 4 дни могат да отворят това. Едно от тея. Мога да вземат това или това. Аз избирам да си взема джемовете, защото трябва да чакам много. Не, играча, това ми е много труден избор. Добре, сега футбол център. What's name? Rival Tots. Но той има много такива. Няма трусар, 900 такива, аз имам само 300. 300 с 300. Добре, всичките мачове ви ги изпълних, но обаче къде са не играч. Още само след 2 дни ще се махнат. Те ще се махнат само след 2 дена. 2. Тези мачове да им. Добре, Хари Кейн. Но аз направих най-голямата смешка. Да вземат такива, защо трябваше да взимам? Добре, си избера нов турнамент. Аре, ще игра на Semi Pro. Аре, от мен да мине. Добре. Джоу Феликс, защо е страйка? Добре, няма значение, просто търсим отбор. Аз ще съм Пари Сен-Жермен. Обаче ще ги мачкам с Пари Сен-Жермен. Срещу Ливърпул. Сега гледаме химна на Шампионската лига. Скоро почват уния мачове, трябва да ходя да гледам моя мач. Фулман и кой друг отбор. Не знам кой друг отбор ще. Действително, защо не пасва точно това. Добре, слагам Дембеле тук. И Саларамуш са Хвича Кварацкелия. То по принцип така се играли. Добре, сега ще почваме ли първия матч. Сега трябва да играя срещу Ливърпул, се падам. Те един път бяха добре. Нищо за блакитката. Що дикне капитан? Добре, Дембеле пуска първият център.
мача. Срещу Коди Гапко, Битиньо, Жал Невеш. И грешен пас към Гъмко. Осман Дембеле срещу Гравенберг. Много бърбориш. Еми, ще е края. Фулъм.